Чувствате ли се претоварени от съвети за здравословно хранене и не знаете откъде да започнете? Истината е, че първата стъпка към по-здравословен живот не е сложна. Просто трябва да изградите план, който работи за вас. Добре дошли в канала Здраве и вода, мястото, където превръщаме здравословния начин на живот в нещо лесно, вкусно и вдъхновяващо. Започнете, като оцените сегашното си състояние и поставите реалистични цели, независимо дали искате да отслабнете, да повишите енергията си или просто да се чувствате по-добре. Преди да продължим, абонирайте се за канала, харесайте видеото и го споделете с приятели. Създайте свой хранителен план, който включва 3 основни хранения и 1-2 закуски. Балансирайте въглехидрати, протеини, мазнини, плодове и зеленчуци. Залагайте на пълноценни храни, свежи плодове, зеленчуци, постни протеини, пълнозърнести продукти и ограничете преработените и сладките изделия. Експериментирайте в кухнята, добавяйте билки, подправки и различни методи на готвене, за да превърнете всяко хранене в удоволствие. Бъдете гъвкави, предвиждайте натоварени дни, подгответе храна предварително или изберете бързи и полезни опции като салати и смутита. Практикувайте внимателно хранене, яжте бавно, усещайте сигналите на тялото и контролирайте порциите. Грижете се за себе си, без да се лишавате напълно от малките удоволствия. Обградете се с хора, които ви подкрепят – семейство, приятели или общности с сходни цели. Споделяйте успехите си и празнувайте всяка победа, колкото и малка да е. Ако видеото ви е било полезно, харесайте, споделете и се абонирайте за Здраве и вода, за да продължим заедно пътя към по-здравословен и щастлив живот.